прие президентското вето за нерегламентираният превоз на пътници. Коментар от депутатът от Обединени патриоти Красимир Богданов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас и на зрителите на вашето предаване. Господин Богданов, как гласувахте от ВМРО? От ВМРО подкрепихме ветото на президента с ясните мотиви, че имаше доста неизчистени моменти в приятия от нас законопроект. В крайна сметка и опозицията имаше своите изказвания и изказа разумни мнения. Аз винаги съм бил привърженик на това, че не трябва да има толкова остро противопоставяне между управляващи и опозиция. Много пъти често се случва и опозиционните партии да предложат разумни неща, които си заслужава да бъдат обмислени, да бъдат разгледани внимателно и когато си заслужава да бъдат... И аргументите да на левицата вие ги подкрепихте. Те казаха... Да, точно така, да. Има много неясноти, защото тук ставаше въпрос за до 10 години затвор. Прекалено сериозни бяха санкциите и наистина са отнесени с други много по-тежки престъпления. Смятам, че не е например, в полза не на правото. Например, непредумишлено убийство. Точно 3 така. До 5 години, а тук 10, до 10. Не е в полза на правото за престъпление с различна степен на значимост и на тежест да се полага по-тежко наказание за съответно по-леко извършено нарушение. Предложения ще направите ли сега от ВМРО? За това как да изглеждат нерегламентираните пътувания, така че да бъде адекватно, справедливо, съпоставено, както казахте преди малко, с други вероятно, тежки престъпления. Вероятно ще имаме такива предложения. Предстоите първо да бъде разгледан законопроект за дадена на работна група и на парламентарната група на Обединени патриоти. И когато имаме готовност, ще обявим нашите предложения. Само преди няколко дни казахте една победа за ВМРО, когато става въпрос за детските надбавки. То малко като танго изглежда цялата тази одисея с надбавките. Правилно ли е сега решението? Защото някакъв момент се противопоставиха едни хора срещу други. Ами вижте, ние не може да кажем, че това е победа за ВМРО, това е победа за децата на България и за българските семейства. Намираме се в тежка демографска катастрофа и ако не направим нещо да подкрепим това да се раждат повече деца, да дадем някакъв шанс на семействата да имат по-големи финансови възможности да отглеждат тези деца, ние ще дойдем до момента, когато всякакви мерки ще бъдат безсмислени. Но победа за ВМРО защо? Защото имахме много ясна договорка с нашите коалиционни партньори, че това нещо ще се случи в рамките на бюджет 2021 година и съвсем изненадващо преди броени дни се получи едно отмятане от дадената дума. В петък и вървяхме седмица. Към противопоставяне на българските деца на една друга част от обществото, която също извършва значима дейност и заслужава уважение и трудът на тези хора трябва да бъде оценен. Българските полицаи, те излязоха на улицата и казаха, не ги искаме тези пари взети от децата. Точно така, ние подкрепихме и това беше изключително достойна и отговорна позиция на българската полиция. Слава Богу, така след проведените разговори, може би по-острото противопоставяне от наша страна и поставянето на темата отново и внесените промени между първо и второ четене, които засягаха точно това, детските надбавки да бъдат за всички български деца, те да не се делят по социален, по етнически или по някакъв друг признак, доведе до там, че вече имаме едно споразумение и ако не се лъжа, към момента заседава бюджетната комисия, която трябва да излезе с окончателно решение каква да бъде формулата, по която ще бъдат осигурени средства за всички български деца. Към този момент каква ще бъде формулата, така че и тези, които имат по-големи финансови възможности да се възползват, защото знаем, че те не взимат, не кандидатстват за детски надбавки. И много тук анализатори казаха, това е глупаво, така или иначе тези хора за тях 40 лева са нищо. Колкото до хората с по-малки доходи, са си немалко пари. Това, което може да се каже към момента е, че детските надбавки се запазват и ще получават семейства, които имат доход под минималния на член от семейството 510 лева в пълен размер 100%. Доходите на член от семейството, когато са
по-малко от 650 ще бъдат получавани 80% от детските надбавки, а хората, които получават по-високи доходи над тези суми, които назовах преди малко, ще получат данъчно облекчение под формата на 450 лева на година, което се равнява на сумата, която ще бъде отпускана на дете като детска надбавка. 40 надбавки. Лева на дете. Тоест, тази, на месец, нали тази, така правилно го точно смятаме? Така, да. Точно така, 40 лева на месец се получава. Това означава при две деца една сума около 900 лева облекчение годишно. Мисля, че това е в изключителна подкрепа на семейството. Най-малкото, което може да направи едно семейство, е да си осигури лятната почивка, да речем, с тази сума. Смятам, че така защитихме достойно правото на децата и това ще бъде една, макар и не окончателна, но малка стъпка към подобряването на демографската ситуация в страната. Господин Богданов, правото на полицаите ще го защитите ли? Защото този спорт точно по този начин възниква. Взимаме от децата, даваме на полицаите. В същото време много финансисти на вашето място казват, ама защо се увеличават с 30% заплатите на администрацията? Така управляващите си купуват гласове, а тези, които са на улицата, в случая полицаите, медиците, те не получават това увеличение на заплатите. Разбира се, че са справедливи исканията на полицаите и ние така с недоумение приемаме тази ситуация и тези предложения, които са направени към момента и това повторно разделение на едни групи хора и противопоставянето им на други. Смятам, че трябва да се намери вариант и формула, по който да бъдат удовлетворени. То не са само искания, това е справедливо желание и равнопоставеност на служителите в системата на МВР, на останалите държавни служители. Мисля, че има още време до гласуването на второ четене и се надявам и на днешното заседание на бюджетната комисия да се потърсят точни варианти за това решение на този изключително важен въпрос. Какъв е този бюджет? Защо повечето го наричат ляв и предизборен, който не решава проблеми? Дават се пари в нереформирани сектори. Здравният сектор, социалният сектор, образованието, ако щете. Нищо, че се увеличиха заплатите на учителите. Аз бих казал, че до голяма степен това е бюджет, за който ние от Обединени патриоти се борим четвърта година вече. Вие си спомняте предишни правителства в общи линии, почти същата конфигурация и същия министър-председател, не са имали особена социална насоченост, но подчертаната роля на Обединени патриоти в това управление и по отношение на пенсиите и по отношение на, както казахме, на детските надбавки, на доходите на гражданите, на минималната работна заплата. Това всичко са теми, които в годините сме предлагали, стъпка по стъпка сме решавали тези въпроси. Но мисля, че сега стигна така в общи линии, достигнахме еманацията на нашите искания и на нашата програма, мога да кажа, с която сме влезли в това Народно събрание, за да изпълним социалните нужди, които има българското общество. Дали е предизборен този бюджет? Аз смятам, че не би трябвало това да е водещото. Избори в крайна сметка под различна форма има почти всяка година в България. Затова не бива да бъде това основния мотив, който правителството и управляващи трябва да използват. Но мисля, че така този бюджет е с ясната мисъл и за тежките времена и условия, в които се намираме, и че доходите и ситуацията България да бъде страната с най-ниски доходи, страна член на Европейския съюз, трябва да започне постепенно, леко по леко да се разрешава и да не се позволява тази огромна пропаст между доходите в България и западноевропейските страни да се разширява. Това неравенство, което виждаме в България между бедни и богати. Затова смятам, че е изключително точен и правилен бюджет. Аз така до някъде се учудвам на опозицията, която в предишните години, когато приемахме бюджета, казваше, няма никакви социални придобивки, нищо не се прави. Сега, когато пък подчертано социален бюджет ще бъде прият другата седмица, от опозиционните партии казват, ама те парите се разхищават, ама те се харчат без... Защо 50 лева само до март месец? Защо определени пари за бизнеса, за мярката 60 на 40 отново до март месец? Това са политически теми, които може да се говори дълго по тези въпроси. Резонно ли е да бъде до март месец на тази надбавка 50 лева? Но ако попитаме хората, вие конкретно споменавате една група обществена, това са пенсионерите, нека да ги попитаме дали те се чувстват
по някакъв начин малко по-сигурни и малко по-удовлетворени от средствата, които получават в резултат на тези дейности. И то вие споменавате за тези извънредни средства, които са свързани с пандемията от COVID-19, но нека да не забравяме, че увеличаваме минималната пенсия и изпълняваме едно от фундаменталните наши предизборни обещания за минимална пенсия от 300 лева. Съответно, с определен процент се увеличават и останалите пенсии. Смятам, че посоката е правилно. Дай Боже тя да се запази в тази посока и следващите години, следващите бюджети, независимо кой ще управлява страната. Когато говорим за пари в здравния сектор, безспорно всяка година парите са повече, особено сега, когато сме в момент на корона криза. Само, че виждаме нереформиран сектор, за който призна за пореден път и здравният министър. Ето, видяхте вчера, умират хора пред COVID отделенията. Ситуацията е изключително тежка и предвид това, че България не се отличава особено по броя случаи от другите държави. Това са може би очаквани параметри. Ние слушахме през летните месеци различни анализатори или специалисти, учени в сферата на математическите изчисления, които даваха горе-долу такива цифри, очаквани за есента. Сега мога да изкажа моето лично мнение по този въпрос. Смятам, че мерките, които се вземат, са правилни, но можеше да бъдат взети по-рано ли? Доста по-рано и можеше да има много по-ясен разчет за това, което предстои и как точно трябва да се организира справянето с пандемията. Ясно беше, че не достигат болнични легла, ясно беше, че не достигат COVID-отделенията и сега виждаме, че голяма част от болниците са претоварени, те са на максимума на капацитета си за приемане на новопостъпващи на стационарно лечение и това създава необходимостта да се търсят нови варианти, това, което и предлага здравния министър да се случи. Но факта, че умират немалко хора ежедневно... Не тичаме ли след събитията? Нещо се случва? Ежедневно броя на починалите е доста висок и докато се намерят всички възможности да има място за всеки един, който има нужда от болнично лечение, ще отидат доста човешки животи и съдби. И в този смисъл мога да кажа, че има известно забавяне и, както вие споменахте, има следване на събитията, а не предварителна яснота, какво точно трябва да се направи, как да се случи. Заради политически страх, затова ли не се предприеха сега в тази нарастваща се ситуация от болни, починали, затваряне на държавата, каквото видяхме март месец? Има много хора, които зоват за това. Вижте, оставяме тук заведенията отворени. Тук трябва да се не търси... Не се спазва и часа. Трябва да се търси баланс между интересите все пак на бизнеса, на увеселителните заведения, които, на туристическия сектор, които най-много пострадаха през пролетните месеци и степента на строгост на мерките. Но смятам, че всъщност не само аз, това е абсолютна истина, че по-голяма ценност от човешкия живот няма и чрез финансови компенсации, чрез други инструменти може да се намери начина, по който да съхранят своя бизнес, съответните фирми или съответните заведения и така нататък, но да не се рискува живота на хората. Лично аз пак, моя лично не изказвам, съм привърженик на по-строгите мерки, особено в тази ситуация, която виждаме, че се поддържа едно постоянно ежедневно високо ниво на ново заболели, на висока смъртност и на един изпълнен капацитет на лечебните заведения. Не мисля, че би било фатално, ако, да речем, Министерство на образованието и Министерство на здравеопазването вземат решение да бъдат изцяло на дистанционно обучение включени да преминат учениците. Поне до края на календарната година, смятам, че може това нещо да се осъществи. Всъщност, дистанционното обучение, естествено, е най-добрата форма на обучение, но тя показа и някои не лоши условия и възможности, които дава и мисля, че поне до края на годината може да преминат децата изцяло на дистанционно обучение, което ще съхрани до голяма степен и капацитета на здравната система да може да издържи по някакъв начин, макар че тя се пука по шевовете, вече няма какво да крия. Господин Богданов, как ще коментирате последната риторика от Република Северна Македония? Тази риторика
Странно, в най-тежките седмици, когато Македония чакаше одобрението от България, защото така по силата на Римския договор и създаването на Европейския съюз, всяка държава има право на вето за някакви решения. И когато очакваха българската подкрепа, в Македония се разигра една почти истерична антибългарска кампания с непрекъснати обиди, с непрекъснати обвинения. Аз започвам да си мисля, че може би някой умишлено целеше това нещо да се случи в Македония и определени медии, информационни сайтове или хора, които имат място в публичното пространство, умишлено нагнетяваха обстановката с цел Македония да не стане член на Европейския съюз. И това са познатите кръгове, които са създатели на теорията, на идеята за македонизма, за създаването на едно изкуствено национално образование и самосъзнание, което не отговаря на историческата истина и действителност, а е за сметка на кражбата на история на други народи и най-вече на българския народ, тъй като хората от двете страни на Осогово са от един и същи корен, от един и същи етнически происход и това, че в момента е развито някакво различно самосъзнание от там, то трябва да почива все пак на някаква здрава логика и на някакви исторически факти и документи. Затова Македония е виновна сама на себе си, тъй като от времето на подписването на договора за приятелство и добросъседство вече повече от 3 години и особено силно през последната година бяха блокирани разговорите, пречеше се на двустранната комисия да установи истината. Може да бъде свършена много работа до този момент. Затова казвам, че продължава и днес, и в днешния ден, и в вчерашния ден виждаме едни обиди за високо поставени български политически фактори и хора, които реално отговарят и за преките двустранни преговори. На външния ни министър. На външния министър, например, на вице-премиера Каракачанов, за което не се очудваме, срещу него кампанията се води от 90-та година насам. Така че не е в полза на хората в Македония. Ние трябва тук да бъдем много обективни. Ние от ВМРО и българската позиция като цяло, така дека да благодарим и на опозиционната партия в парламента, на социалистическата партия, че поне в този случай прояви разум и подкрепи позицията на правителството. В този случай трябва да бъдем единни. Но ние не сме против гражданите на Република Северна Македония. Голяма част от тях имат българско самосъзнание. Още по-голяма част са декларирали посредством заявленията си да бъдат български граждани, имат български лични документи, че имат българско самосъзнание. Но ние сме против това да се злоупотребява с историята, да има език на омразата към България и да се опитва Македония да се промъкне през задната врата в Европейския съюз, като запази коминтерновските и титовите постулати в своето развитие. Съвсем на финала на нашия разговор, какво се случи онзи ден пред централата на ВМРО? Войната с пиратките? Ние направихме собствено разследване, макар че сме дали сигнали на прокуратурата за вандализма, който беше извършен там. Групичка организирана, малобройна група всъщност. Това не е народа и не са гражданите, както се опитват да ни внушават. Водени от лидера на една от политическите формации, с която доскоро имахме и коалиционни взаимоотношения включително, искаха да извършат погром над сградата, в която се помещава ВМРО. Аз не казвам централата на ВМРО, тъй като тази сграда се нарича Македонския дом. Тя е построена със средства от македонските бежанци и тази многобройна емиграция от Македония, която се е случила по време на въстания, войни и така нататък. В тази сграда, освен централата на ВМРО, се намира Македонския научен институт, намира се ансамбъл Гоце Делчев, един от големите фолклорни ансамбли, които са донесли много поводи за гордост на България, намират се офиси на фирми, кантори и така нататък. И когато посегнеш ти срещу тази сграда, ти не посягаш срещу ВМРО. Правилно ли беше реакцията на Агил Джабаски, така да завършим? Аз не мога да отправя обвинение в тази ситуация, когато някой идва да руши собственост, която не е негова, идва с цел да извършва вандалски действия, всеки един български гражданин има законното право да се защити. Смятам, че
тази постъпка беше в защита на правото и на собствеността по конституция, дори е така, на частната собственост или обществената е неприкосновена. Благодаря ви и до нови срещи. Красимир Богданов пред Дания Тунер. Сега следват рекламите. А вие останете с нас.